Farplay. И тук при мен са... Тук при мен е Fire... не Fire. What the fuck. Power BG. И в предишния епизод бяхме намерили ето този замък. Замъка не съм го сетнал, но сега ще го таковам. Ще го сетна. Само да намерим пътче към него. Така. Добре, ето така. След мен ли си? Да. Ще Долу бе, какво има, бе? Нищо. Какво има? Ето сега ще дам малко. Един стак купчета ще дам. Дай. Половин. Не, един. Половин. Там 62. Ще стигне. Вземи го. Взел. Аре, качвам се нагоре. Ето тук. Не, още нагоре трябва. Изчакай ме. Ето. Внимавай, тук има Blaze Powder. Да, знам, че. Спаунър. Ела да слизам долу. Опа, извиняй. Внимай. О, мага, тук ще да умреш. Чакай. Ето тук. Долу има ли такова? Не виж. Не знам. Не. Не дърбрик. Айде, да го на там. Не на там, на там. Окей. Чакай, хора. Къде биш забравената? За какво? За светлина? Да. Ето ти му бе на макса, бе. Render distance. Ето. Това защо ти е? Аде, бе. О! И как бе така ме го виждаш? Аз не го виждам. Защото съм... Ой! Има рипача. Аз избирам левия. Аз... Те сняп. Не, ела при мене. Тук при мене има 2 пъти. При мене има бе запушвам. Казах ти да дадеш, а? Абе, стига си смърчал в клипа. Кой да ти? Чули ма? Да, бе, добре. Да, бе, добре. Омага. Виж, бе. Виждам ти името. Знам. Ще дойде... Чест! Диаманти! Да, бе, да! Не, бе, не. Диамант. Я еран. Намерих ли? Спаунър намерих, Жоро! На какво е? На Блейз! Чест! И това, Недърлорд! Да се телепорт... Чакай, сетвам си тук това. Set point. Така. Скриншот. Не. Телепорт. Телепорт ту. Телепорчвам се при тебе. Friends. Power BG. Дай диамантите. Чакай, бе! Ау! Дай! Ма чез, бе! Дай, ще го взема. Дръпни са, Имам кирка! Имам кирка, отдръпни са! Аде, бе! Аз искам бе да видя честа. Абе, ти вече си... Голд. Дай тия диамантите отида до холма и всички тия глупости. Да отида до холма и ще се бакна при тебе. Че ме заболя. Ето ти ги. Гърба. Гърба ми. Искаш да го сглавната? Не. Дай всички тия. Който иска да се облега, се облега. Да, искам. И то е. Ами не дърво. Да, взех. Чакай. Добре, телепортвам се до холма. Аз пък му беше... Жорка, облегни се. Млъкни, стига си вика поименно. Чест пак. What the fuck, бе? Остана. Нищо за душу. Аз го обрах точно. Къде си, бе? Телепортвам се. И ще ли? Нищо не. Нещо. Подай... Какво му удари, бе? What? Добре, бе. What the fuck, бе? И сега... Млъкни! Пътям бе забравих. Как да изляза сега?
Бе, къде си, бе? Някаква дупка падна! Телепортах се до холма и... What the fuck? Аз тръгвам от тук, човек. Майта видях ли? Човек? Стори ми са нещо. Човек, стига! What? What the fuck? Съоръжение. Най-яхе съоръжение. Що не най-тъпия съоръжение? И как от 16 лева станах 15? What the? Ох, аз тръгвам, брат, от тук става нещо. Значи идвам при тебе, човек. Идвам. Телепортвам се. Стой на място. Ай, стоя. Чакайте, извини, че... Шумнеш. Няма. Виж, бе! What the fuck? При мене, бе. Че, мокни. Мокни, не дей изнервя положението. И нагоре, за кой има каблстоун. Как нагоре има каблстоун, бе? Ние бе, нали бе, си правихме път, бе, ти. И там, може, съм бе под него, май, може. Чакай, ще се телепортна на другото. Стой на място. Човек, къде си отишъл, бе? На този мост съм, бе, човек. Да, се докато намеря. What the fuck, бе, човек? Абе, аз съм без... Знам пътя, бе. Мокни. Не, на само. Как? Аз тръгвам. Не дей тръгва, стой на място да те намеря. Аз качвам на някакво място тук нагоре. What? Намерих втори спаунър. Не. Той 9 блокчета. Телепортнах се при тебе. Телепортнах се при тебе. Ела сега да намерим пъча. Къде има бутна, бе, брат? Аз ли, бе? Същия. Аз, да. Същия. Ади, къде отиваш? Къде отивам? Ми Да ходим към портала. Към холма ни. Ами, той е там. Ами, Ето там някъде. именно. Ето там е. Там някъде. Да, ама къде са купчета? Ето го кабелстона. Ама през кабелстона да минем. Имаш ли кирка? Не. Добре, ще копам. Просто стой на другото блокче. Чули? Добре, окей. Ще трябва малко да слага надолу. Стой, внимай. Сега вече може да скочиш, качай. Има да намерихме Даймонд. Не, бе, човек. Кое? Диаманти имаме. Поне. Ако всичките диаманти са отишли на вятъра, сега представи си да ни наспални при холма. Представи си само. Ама беше се убия. В Майнкрафт. Моля се. Къде съм? Къде съм? Пред холма. Нищо се е бъгнал, човек. Нищо се е бъгнал. О! Аз ме бе, защо съм в пън? Излез, пак влез. Състой на място. Стана. Добре, хора. На косъм бяхме да си изгубим холма. Така. В другия... Добре, мъкни. В другия епизод мисля да правим... още един диамант и остава за един стак. Добре, и в другия епизод мисля да правим ферма за такива Netherworld. И да. Ако клипчето ви е харесало, надявам се да ви е харесало, колкото и кратко да ги снимам тези тъпи клипове. Може да дадете лайк, subscribe и ако искате да продължа да снимам, може да напишете едно коментарче. И добре, надявам се да ви е харесало и аре баба.